Okay, universe, give the gift of a healthy body. И какво става хора, аз съм микрото до мене, как я преквица кек не го можем. И сега играем Hero Zero, BG4, трети левел. Какво да кажем, първи епизод от това, ще има много, особено на тази игра. И виждате тук имаме, ще да различим с две, но няма и барни как да правим да. Ще вземем мисията. Много малко пари, това за много парички. Много стоки. Чай да бе. За съседното минава влак. Това ще го вземем. Защото го начало. Сигурно не би, защото не било. Това ще го върга. Това ще го вземем. Това виж 50. Това виж 60. Один 4 пънчик съм. Плюс 15. Това как е помогна. Сега има кое сме стигнали. Ще такова. Ачо. Не знам какво е. Ачо, това е. Тихо. Ние кое ще помогна. Какво това би се не забавя? Ари пропусни. Не, той. Как виж това грижат. Ние какво има ще се радити. Мартин. Какво? Конфети. Свети. Сверки. Това е една минута пусна. Ще закупя, защото ми трябва кратно 30 фоти. Много смешно да го изпълня. Просто трябва да се представя. Пусна телевизора. Ще пусна това, което този телевизор намаля времето. Казах тази. Само ние излизате глупости. Знаете, играл съм на стилу с 121 левел на BB4, а на BB1 56. Сега ако изходи нещо. Ще се скочи. Ще махна този телевизор. Като ме... Аре бе. Ще щупа този. Ами то вече заради. Добре, да. Махам. Инженер до пак. И победихме. Мах! И вижте, една конфета 25, трябва може би 24. Това е една от 25. Конфета къде са? Конфета една от 30. И така пише аз го направя. Това е стилци. То е слабо. Да видим. Трябват ни още 276, за да минем левела. Не съм ли това? Чакай тук. Да. И съм там. И хора ще се видим, когато... Вие. Да, ще се видим, когато се видим. Тук сме хора, остават 10 секунди. И ще видим какво ще вземем. Да не стигнем левела. И... Да, минахме го. Ето тук, чакайте. Изписва колко е енергията, слушай тази енергия не може да е енергията.
И този бустер е много. Бустерите се използват заедно за храна, да ще взема още. Това са най-ефтините и най-тъпите, да кажа. Ето вижте колко ми се използвате за два бустера. Много пътлети, които са безполезни. Чавайте ми. Виж ли да видите колко да е? Не знам възможно. Виж това колко силно. Ама. Нормално 26 на 24. Не съжа. Чак не го това не е също. Майка. Ще да го продавам. Не съжа. Да. Началото от 26 на 27. Ще ги апгрейдна. Ще ги апгрейдна. Това ще апгрейднем, за да се върна. Имам 4 безплатни. Ще апгрейднем колко и музика. Дай, изхвачи всички. И сега ще апгрейднем с пари. Сега, кой? Това. Два. И още два. И малко мускулите. И да. Мисля, че ще даде. Имаме един станционно. Сега ще купаме Роналдо. Да, той загуби. Аз съм лично за Барса. И да, той загуби. На това не е Роналдо. Това е Роналдо. Добре дошъл. Герои, Тази лига събираме купи, дава ни 3% от нашите показатели. Сега тук ме и набиха за 0 купички. Да, виждате. Сега ще вземем малко мисията, тя ще даде хубави неща. Да, ето. Може ми още едно такова си минаваме даже левела. О, това е легендарен. Това може да бъде много лошо. Не са всички. Това не е много това. Това са всички здрави. Сега може да е много добре или много зле. О, много добре. Много добре. Вижте колко ми сили показателите. Може да отбрекаме и колко да отбрекаме. Чуйте колко е малко, което е най-важно почти. Вижте това. С това ще трябва да удар, ние да... Не вземем някакъв удар, ти отбягаш удара. Още един път. Да, останахме да използвам тези вече. И ето, почти силни сме. Я ви например вкусателите. Ние сме 3154 място. Оле, има 14 лева, който е на по-малко място от нас. Това е невъзможно. Я пусни. Още 700. От 1640 и още 700. Събери още 660. Вижте, 14 лева по-малко място от нас. Я го пусна. Ще имам някаква сока. Нищо бити, бе. Не, той ще наби. Я пробвай, попробвай. Той ще размази. И как е по-малко място от нас?
още една пончика, малко. Свети! Алкоса. Гора тук. Няма спираме епизода, защото много малко време. Да, забира. Иди, че не остана съм на градите. Да го оставя за най-важно. Това е сега помирай са, къде да изпълни. Ето, накрая в описанието ще го има. Така. Ще спрем на пауза на този клип. Тук сме сега, изпълни емисията. Сега взехме тук колко още ни трябват цвети, още на 28. Мисля, че ще отида на работа за 4 часа. Ще накрая да приключим 8. И цъкаме старт. Това беше от мен, Хакер Клей и микроLG. Така, харесайте какво, че ви абонирайте се. Харесайте какво, абонирайте се. И се видим някой ден. Няма тя цена, купе баклава, как така ме врат.